Здравейте от мен, приятели, много ми е драго, моето име е Виктор Василев и това, което ще имам удоволствието да ви представя днес е платформата на Infinia и по-конкретно това, с което се занимаваме с Пантелей, Никола Романов и с Кръстю Тетюнджиев. Моето име е Виктор Василев, както казах, и съм на 28 години и в момента ми виждате екрана, на който съм изобразил тук едно червено Ферари. Това съм го изобразил точно защото начинът, по който ми се случват на мене нещата в дропшипинга е точно като една от най-бързите коли в света. Малко повече за мене, преди около 5 години започнах да се интересувам повече от начин на правене на пари от интернет. World Gamer, още от ерата на Age of Empires, Duke, след това Heroes, Warcraft, Starcraft. Тези игри съм израснал с тях и са били част от мене. В един даден момент започнах да се замислям: добре, аз какво правя, не мога ли с нещо в интернет да намеря начин за правене на пари? И точно тогава стартирах, започнах да търся повече информация в Google, насам там. Първият начин, с който започнах, бе с някакви кликвания в сайтове. Несериозна работа, честно казвам, падаха някакви стотинки. На база на това, което в момента ми се случва, говоря с дропшипинга, след което започнах по-сериозно с фьючерсни сделки на финансовите пазари, не знам дали сте запознати. Там нещата ми не се получиха по най-добрия начин, по който аз си мислих, че ще стана. За около 2 години успях така да издумкам, дет се вика на български, всичките си спестявания. Отделно разпродадох автомобила си, моторът си, след което се наложи, изтеглих заем, нали? Навсякъде по книгите за личностно развитие пише: не се отказвайте, нещата си ще се получат, така нататък, нали? Много добре знаем за какво говоря. Но в един даден момент тотално потънах и това беше един така доста силен емоционален етап от моя живот, но на база на това, което ми се случи, аз научих много, имам доста неща, с които мога да споделя. Не само в дропшипинг модела като цяло, но и като развитие и начин на мислене. Но тези неща ми развиха доста сериозно начина на мислене и след което един мой приятел от един ден ми сподели за концепцията на дропшипинга и по-конкретно точно това, което в момента Пантелей Проданов доста добре вече би трябвало да ви обяснил. Моята главна цел днес ще бъде да ви представя платформата на Infinia и нейните неограничени възможности и по-скоро системата, с която успяхме да постигнем тези бързи резултати. И какви са те? Като бързина, аз за 1 година и половина успях да изградя бизнес актив, който генерира средно между 7 и 10 хиляди долара на месец чиста печалба, в който вече сме 4 човека в екипът и всичкото това нещо се случи за около година и половина благодарение на дропшипинг модела, електронните продажби и главно благодарение на собствениците на компанията на Infinia и идеята, с която те просто шокираха света на бизнеса. Защо го казвам? Защото вече до сега би трябвало да сме наясно, че тотално се променят нещата поради факта, че ние купуваме продукт единствено и само ако вече сме го продали. Само това нещо, ако разбереме, е достатъчно да знаем къде се намираме. Хората, които са се занимавали с бизнес в миналото или сега в момента се занимават или имат амбиция да се занимават, трябва това нещо да им диктира като зелена лампа или като цял прожектор, ако питате, в тъмнината и да се осъзнае, че точно това, което в момента ми се случва, е реализирам дори продажби, докато си говорим. Така, платформата на Infinia е по-конкретно и директно да навлизаме в същността. Платформата на Infinia е нейните неограничени възможности. Революцията се случва в момента и това е факт. Телефоните просто промениха тотално живота ни. Кога се чул и видял да имаме телефон и изобщо да имаме дори компютър във вътрешния си джоб? Замислете се, това е телефона, смартфона в днешно време. И благодарение на смартфоните просто технологията се развива много бързо и нещата се случват. Ние трябва да сме наясно, че технологията навлиза в нашето ежедневие постоянно. И ще ви дам един типичен пример. Представете си един остров,
от който този остров 10 човека си изхранва прехраната, като ловят риба и хранят целия остров. В случая някой от острова, това ще бъде технологията, той измисля мрежата. Какво се случва на следващия ден? На следващия ден са напълно достатъчни двама души, които да ловят тази риба, която да нахрани целия остров. Какво се случва с другите 8 човека? Ами безработицата се увеличава с 80%. И точно това в момента е технологията. Технологията е много, нещата се случват и ние трябва да сме наясно, че не трябва да търсим работа, а трябва да се развиваме като предприемачи. И това нещо се случва не само в България, че нещата не са наред. Глобалната икономика като цяло е в даунтренд, т.е. нещата не се случват много добре. Глобален е този проблем. И сега първо ще се случват все повече неща. Защо? Защото това, което се случва, ето виждаме в Европа, 45% безработица. Какво би означало това? Дали е добра идея да излеземе да потърсим работа в чужбина? Хората, които в момента го правят, могат да споделят, но това е доста трудно. Защо? Защото 60 милиона са местата, които са свободни за работа. Вижте колко са хората, които са без работа. 201 милиона. И тенденцията продължава да се увеличава и ножицата, която разпределя много богатите между много бедните, се увеличава и започва да реже много. Ние трябва да разбереме, че трябва да започнем да работим за себе си и да даваме работа на други хора, за да можем да помагаме. Но както много добре знаем, в миналото, в аграрната епоха, тогава когато хората, които са имали много земя, са печелили много, след това индустриалната епоха, като Хенри Форд, примерно хората с фабрики, те са постигали големите неща. В момента тази ера реално приключи. И хубавото е, че с приключването на всяка една ера стартира една чисто нова. И хората, които са най-добре приспособяеми, точно те ще оцелеят. И ние трябва да сме наясно, че колкото и да сме корави, ако не се приспособяваме бързо в тази среда, просто сме обречени на неуспех. И ето платформи в електронното пространство, които просто променят тотално цели индустрии. Например, индустрията на таксиметровите шофьори. Не знам дали сте чували за платформата Uber. Тя е сравнително нова, единствено и само на 6-7 години, но за този период от време вижте каква е капитализацията в тази платформа. Над 50 милиарда долара. Това нещо трябва да индикира. Самата платформа не притежава нито едно превозно средство, а се явява най-големия транспортен сектор в момента. По същия начин платформата на Airbnb. Аз самия не ги бях чувал тези платформи, честно казвам, ако трябва да съм честен, но платформата на Airbnb, това е платформа, която не притежава нито една стая, а отдава стаи под наем. Какво би означало това? Вижте каква е капитализацията. 25 милиарда. На сравнение с хотелите Hilton, които са световно известни и са вече около 100 години на пазара, тяхната капитализация е на 19 милиарда и притежава доста хотели и доста големи инвестиции. Това е силата на интернет и точно за това ще си говорим днес. Надявам се да ви е интересно и да ви споделим точно това, което ние навлизаме в реално най-голямата индустрия в целия свят, което е търговията. Дето се вика, дори в пещерната епоха хората са си разменяли неща. Това, което ние можем да правим търговия по целия свят, от собствената си спалня вкъщи, благодарение на модела и системата на Infineon. Това, което се случва в Съединените американски щати, много молове затварят врати. Защо? Защото, замислете се, много по-лесно е да си стоиме в къщи, да си вземе смартфона или таблета и да си купиме нещо и да изчакаме това нещо да ни бъде доставено до 1-2 дни, в зависимост от бързината на доставката. Няма да се редиме на опашки, няма да харчиме излишни пари за гориво и така нататък. Знаете как са нещата. Това, което се наблюдава, това са световно известни производители. Walmart, Target, Sears, Best Buy. Вижте какво се случва реално. Тяхният оборот пада. Това са производителите и физическите магазини. Но в същото това време, докато техният оборот пада, вижте какво се случва с тази платформа. Amazon.com. Това ще бъде платформата, за която ще си говорим още много.
Имайте на предвид, това е платформа, която е лидер в онлайн пространството и вижте каква е индикацията. 117% увеличение на оборотите за една година. Това нещо само по себе си би трябвало да говори и няма значение от това, че ние не сме някакви експерти в това, за да това нещо да ни каже, че тук става въпрос за нещо много голямо. И единственият въпрос е какво правим ние. Това нещо